всъщност тук има 8 банда от 8 циганина, които са основните шахти, но те живеят в местност горска, Мармозетската гора, която също е пълна с шахти, които са дренажни шахти и отвеждат към подземията на областта, където е имало централа за психологически и психиатрични изследвания и трансформации на рецидивисти и хора, които са с крайни ментални отклонения. Така че всичко е пропито от различни шахти. Героите са шахти, местността е шахти, обществото е... Шахта в смисъл като портал. Да, като портал, но в центъра стои дървото на живота. Защо хората... Неговите сефири и същевременно най-ниското ниво, това, което е Малкут, най-примитивното и прагматичното, но всъщност прагматизма и тривиалността на дъното е най-магическо в случая.